Уважаеми дами и господа общински съветници, за днешната сесия са се регистрирали 27 съветника, 4 са подали уведомление, че ще отсъстват по уважителни причини. Очакваме да се присъединят още няколко наши колеги в хода на заседанието. Имаме необходимия кворум да заседаваме и да вземаме легитимни решения и аз ще открия днешната сесия. Дежурен секретар ще бъде госпожа Асения Касим. Съгласно предварително изпратената и публикувана покана, дневния ред се състои от 2 точки – докладни записки и текущи. Имате ли предложения по дневния ред? Ако няма такива, моля да гласуваме дневния ред. Режим на гласуване по дневния ред. Уважаема госпожо председател, гласували общо 25 общински съветници, за 25, против и въздържали се няма. С 25 гласа за, без против и без въздържали се, приехме дневния ред и пристъпваме към неговото изпълнение. Първа точка – докладни записки, съгласно входираните такива, с първия входящ номер 315, докладна записка от кмета на община Разград, господин Добрин Добрев. Тя касае наредба за изменение и допълнение на наредба 17 на Общински съвет Разград за условията и реда за установяване жилищните нужди на граждани, настаняване под наем и продажба на общински жилища. Давам ви думата, господин Добрев, да ни я представите накратко. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, на вашето внимание наредба за изменение и допълнение на наредба 17 на Общински съвет Разград, в която са подробно и мотивирано обоснование необходимостта от промени, които се налагат от преуреждане на обществените отношения, свързани с промяна в нормативната уредба и от друго естество, за да може да върви по-гладко работата на служителите, ангажирани с тези проблеми, както и на лицата, които подават необходимите заявления. Ако има някакви въпроси, сме на разположение да отговаряме. Благодаря. И аз ви благодаря. Настоящата докладна записка е разгледана в няколко от постоянните комисии на Общинския съвет. Това са постоянната комисия по социална политика, тази по общинска собственост и по законност. Първо ще дам думата на господин Апти, за да ни запознае с решението на Комисията по социална политика и здравеопазване. Заповядайте, доктор Апти. Благодаря ви, госпожо председател. На 20 август 2024 година се проведе заседание на Постоянната комисия по социална политика, трудова заетост и здравеопазване. От общо 7-членния състав на комисията присъстваха 3 и поради тази причина, поради липса на кворум, постоянната комисия не взе решение по докладната записка проект за решение, а само изрази положително становище с 3 гласа за, без против и без въздържали се. И ако ми позволите да кажа какво становище имат и по другите докладни. Докладна записка с входящ номер 317, 325 също бяха разгледани от комисията, също се изразиха положителни становища с 3 гласа за, без против и без въздържали се. Благодаря ви. Сега е наред постоянната комисия по общинска собственост. Давам думата на нейния председател. Заповядайте, господин Ненчев, да ни запознаете с решенията на вашата комисия. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми съветници, на 20 август при проведено заседание на постоянната комисия, при наличие на кворум, докладната записка след обсъждането бе подкрепена от всички участвали в гласуването общински съветници. Ще представя на вашето внимание информация и по другите докладни записки, които бяха разгледани в комисията. Комисията също с единодушна подкрепа от участвалите членове на комисията подкрепя
проектите за решение по докладни записки с входящи номера, както следва: 316, 323, 324, 325, 326, 327, 328, 329, 330, 331 и 332. Завърши. Благодаря ви, господин Ненчев. Сега ще чуеме и решенията на Комисията по законност. Давам думата на председателя на Комисията по законност. Госпожо Русева, заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател. На проведено заседание на Комисията на 20 август бяха разгледани общо 16 броя докладни записки. По докладна записка с входящ номер 315 Комисията се произнесе с 5 гласа за, без против и въздържали се. По отношение на останалите докладни записки ще представя гласуването на Комисията. По докладна записка с входящ номер 316 5 гласа за, против и въздържали се няма. Същото е гласуването по докладна записка с входящ номер 317. По докладна с входящ номер 320 Комисията е гласувала с 4 гласа за, без против, 1 въздържал се. По докладна записка с входящ номер 321 Комисията е гласувала с 4 гласа за, без против и въздържал се. По докладна с входящ номер 322, съответно 3 гласа за, без против и въздържал се. Докладна записка с входящ номер 323, 6 гласа за, без против и въздържал се. По докладни записки с входящ номер 324, 325, 326, 327, 328 и 329, съответно 5 гласа за, без против и въздържал се. И по докладни с входящ номер 330, 331 и 332, 6 гласа за, без против и въздържал се. Благодаря ви. И аз благодаря. С това изчерпахме решенията на комисиите, които са разгледали докладната записка. Аз откривам разискванията по нея. Има ли общински съветници, които искат да зададат въпроси или да изразят мнение или становища? Аз не виждам такива. В такъв случай ни остава единствено да пристъпим към нейното гласуване. Моля, общински... Не изразихте предложение, аз имам предложение, затова спазвам процедурата. Да, заповядайте за предложение. Да, благодаря ви. Уважаеми колеги, на комисиите изразих мнение, че така предложената корекция на наредбата я прави така доста по-работлива. Обаче забелязах един бък, който освен, че е несправедлив, е и доста дискриминационен, дори изглежда елитарен. Това е в член 5 алинея 1 точка 6, където ние предоставяме жилища на наши съграждани, които живеят в град Разград. Но това все пак са общински жилища, не са градски такива, и затова аз предлагам в член 5 алинея 1 точка 6 вместо град Разград да бъде записано община Разград, което, разбира се, е доста по-справедливо, защото жители на община Разград, които живеят в Дянково, в Раковски, в Гецово, също могат да изпаднат в такава жилищна нужда и ние не би трябвало да ги лишаваме от тая възможност да получат общинско жилище. Благодаря ви, завърших. И аз ви благодаря. Благодаря и за писменото предложение. Има ли други съветници, които искат да вземат отношение, включително и за предложения? Заповядайте, господин Ненчев, имате думата. Уважаеми колеги, при обсъждането на такъв тип въпроси, като приемането на подзаконови нормативни актове на Общинския съвет, всеки път трябва да си припомним и да знаем, че законът е предвидил една крайно усложнена процедура за подготовката, обсъждането и приемането на този нормативен акт. В тази връзка и друг път сме имали повод да споменаваме, че може би не всичко, което се предлага, когато приемаме такива подзаконови нормативни актове, е до край прецизно и съвършенно. И сигурно има някои неща, за които и занапред трябва да се мисли. Затова и аз, като оценявам значимостта на предложението на общинския съветник Мирослав Грънчаров, считам, че тук ще бъде по-правилно, ако подходим последния начин. Направените предложения са разумни, навременни и е необходимо по-скоро те да влязат в действие.
защото това ще подобри работата и на общинската администрация, ще удовлетвори и потребности на немалък брой наши съграждани. Що се касае до въпроса за това на жители на община Разград, които живеят не в общинския център, в други населени места, как и по какъв начин биха могли да кандидатстват и евентуално да имат възможност да се настанят в такива общински жилища, преди да стигнем до някакво становище и решение, може би ще бъде по-добре, ако и общинската администрация направи едно проучване и да види какви са възможностите на общината да създаде и да поддържа жилищен фонд не само в общинския център Разград, но и в други населени места. Аз предполагам, че сигурно има такива жилищни имоти, които са общинска собственост и които при определени условия, може би ремонт или подготовка, биха могли да изпълняват функциите на такива общински жилища. И затова сега, според мен, би било по-добре, ако по-нататък ние се върнем към разглеждане на този въпрос, но сега да приемем наредбата така, както проекта за наредбата така, както е предложен, за да може той да влезе в действие. Обратното би означавало, ако сега направим някакви промени, наново да се върнем към процедурата по обществено обсъждане на тия предложения и наново вкарване на заседания на общински съвети и така нататък. Така че предлагам и на колегата Гранчаров, ако счита за разумно, той е кръг от проблеми, да го подготвим добре с необходимия фактически информационен материал, да видим как стоят нещата, касаещи живеещи в селата и тогава вече да преценим този въпрос. Благодаря. И аз благодаря на господин Ненчев. Господин Гранчаров, заповядайте за становище. Благодаря ви, уважаема госпожо председател, уважаеми колеги. Аз високо ценя качество на колегата Ненчев, но винаги се замислям над следния факт. Ако ние сега в момента не можем да вземем решение, защо Закона за местното самоуправление ни възлага тази задача да гласуваме тази докладна записка? Нали, ние просто нямаме избор, според вас трябва да се съгласим с нея и да я пратим да действа. Аз имам много по-смислено предложение. Ако администрацията реши, тук толкова юристи в залата, смятат, че е възможно тези докладни промени в наредби да се разглеждат на комисии като проект, преди да се качат за публично обсъждане. Дай сега ние много бързаме да ни правим промени, защото щяло да виси още един месец. Окей, ако не искате да става така, този проект се обсъжда в комисии, там всеки си казва каквото има да казва, изготвя се проект, който има политическо съгласие, ако мога да се изразя. Сега изглеждате самодоволни хората, които управлявате обществото. Предлагаме и на работа, вие без това сте малко, гласувайте каквото искате, тя се заминава. Това не е окей, колеги. Аз няма да си оттегля предложението и ще държа да бъде подложено на гласуване. Разбира се. Заповядайте, господин Добрев. Аз искам да изкажа също някои съждения, които възникват в мене, породени от дискусията. Аз дълбоко оценявам становището на господин Гранчаров, който предходния мандат се занимаваше с тия проблеми. Това беше в неговите правомощия, ръководейки тази комисия, че промените, които се предлагат тук, са съвсем навременни и необходими, належащи, за да работи тази процедура. И понеже за пореден път ставаме свидетели на едни такива предложения, които се дават вече при готов изготвен проектонормативен акт с минала процедура за обществено обсъждане, без да има никаква реакция в конкретния частен случай от него като общински съветник, и започвам да се чудя защо се прави това нещо. Защо когато тези доклади се готвят и тези доклади се публикуват, не се направят тези предложения, а и в качеството ви на общински съветник вие имате и възможността и на законодателна инициатива. Защо не се правят тия предложения, когато е в начален етап дискусията по подготовката и по приемането на нормативен акт, а се правят в зала, когато вече имаме един завършен документ,
от който, между другото, очакват да се възползват немалък брой граждани, които с тия промени, които се предлагат, изтичайки им 10 годишния срок, виждайки, че този 10 годишен срок не е бил съобразен с закона до сега, те ще могат да останат в общинското жилище, което обитават, отговаряйки на условията. Наближават сроковете, в които започва да се регистрира картотеката на граждани, които имат жилищни нужди, които ще бъдат удовлетворени през следващата 2025 година. С тия промени, които се налагат, кръга за хората, които имат настоящ адрес, ще бъде драстично променен, тъй като се променят годините на уседналост от 3 години на 2 години. И така нататък, все неща, които, господин Гранчаров, вие сте съгласен, че те са необходими. И вие предлагате първо на комисии и сега на заседание на Общински съвет да се промени тази наредба с ясното съзнание, че вие можете още в утрешния ден, след като тази наредба вече и тези разпоредби влязат в сила, да направите законодателна инициатива и да го предложите това нещо, да го обосновете нормативно съгласно изискванията на Закона за нормативните актове и тая процедура да продължи. И както вече и в предходно заседание на комисията се убедихме, ние определено изразявам несъгласие от факта, че сме самодоволни и видиш ли тук няколко човека, като го предлагали, по смисъла на закона, нали, за съпротивителните сили, ние няма да го приемем това нещо. Аз категорично не го приемам и смятам, че по-скоро това нещо е деградивно от ваша страна, а не от наша страна. Що се отнася до предложението ви, да ви кажа какво сме започнали да вършим, след като миналата седмица на комисии, ето, заявявам го най-открито, ви изразихте такова становище. Започнали сме да проучваме и възможността и наличието на имоти и възможността да се обособят такива имоти и по населените места, за да може наистина качествено и категорично да се направи една картотека, ако има такава възможност, да се предприемат такива действия и да има такива имоти и на територията на самата община, защото понякога жители, които живеят в населено място извън град Разград, в община Разград, биха могли да се възползват от това, ако са изпаднали в остра жилищна нужда, например в село Дянково, да им се намери място, което да обитават в село Дянково и да не се налага драстично да си нарушават комфорта на живеене, който са го имали до сега. И на следващо място, това е един добър вариант, хората, които живеят в населените места, да могат да се останат там при наличие на остри жилищни нужди. Така че аз наистина мисля, че предложението, което вие предлагате, е добро, но наистина има нужда от повече време администрацията, за да го проучи и да направи предложение, което ако искате, дори може да го обсъдим с вас, преди да го вкараме в комисии, и да направим предложение, което да се застъпи. Но това откровенно на мене повече ми прилича на вариант сега в момента да дестабилизираме политиката по приемане на нормативни актове на общината с такива приеми, които вие предлагате. Няма как да го приема като по друг начин специално в този конкретния случай, тъй като вие ръководихте през предходния мандат тези процеси и съм напълно наясно, че сте запознат с тях. Благодаря ви, господин Гранчаров. Благодаря ви, уважаема госпожо председател. Уважаеми господин Добрев, знаете, че аз не съм дестабилизиращ фактор. Откакто съм общински съветник и като и заместник кмет, винаги съм бил конструктивен и съм искал да свърша работа. Друга причина няма аз да съм тук. И както вие казахте, щом ние сме задали този въпрос, вие сте се сетили и почвате да работите по въпроса, значи от нашите разговори все пак има смисъл. Да, а какво пречи на администрацията тези проекти да ги разглеждаме предварително, когато са сурови, за да не се налага сега да губим времето на всички наши съграждани да ни слушат препирните. На една комисия идва един проект на наредба 17 преди да е обнародван. Всеки си казва какво има да казва. Оформя се един приличен доклад, качва се за обществено обсъждане, влиза в Общински съвет, всички дигаме ръце за и нещата приключват. Това е моята молба. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Господин Добрев. Само, нали, заслужава се определено да се помисли по този въпрос. Наистина можем да го обсъждаме извън пленарните
заседания на Общинския съвет, но ще ви припомня предходния мандат, където постоянно се задаваше въпроса, преди да се внесе в Общински съвет, било то за комисии или за сесия, преминало ли е общественото обсъждане, за да могат общинските съветници да съобразят дали има предложения от други хора и източници. Така ли беше? Така беше. Така че, не искам да влизам в преперни, уважаем господин Добрев. Това е възможност, която ние можем да решим. С председателя на Общинския съвет. Прави се едно обсъждане в комисиите, след като има политическо съгласие и всеки си каже какво има да казва, се качва за публично обсъждане. Благодаря ви, господин Гранчаров. Само да кажа, че законът е разписан по друг начин. Ако това можеше да се случва точно така, ще да беше разписана друга процедура. Заповядайте, господин Джипов. Само да вметна за уважаеми колеги, уважаема госпожо председател, това, че закона вменява да мине обществено обсъждане, не променя това, което господин Гранчаров предлага. Това е предварително всеки един от нас с общинските съветници да бъде запознат и за да не се получават такива преперни, както разбрахме, по време на самата сесия. В последните две промени на която и да е наредба се получава така, че колегите, в това число и аз, предлагаме нещо, което е разумно за нашите съграждани. Каквото е предложението на господин Гранчаров, каквото е и мнението на господин Ненчев и на кмета Добрев. Така че това не означава, че възпираме или се противим върху нещо, което общинската администрация е работила. Напротив, разбира се, всеки има своя поглед върху това по какъв начин една наредба трябва да бъде изменена и облечена в законните си рамка, но това не означава, че ние не можем да предлагаме. Напротив, абсолютно. Ние тук, всеки един от общинските съветници има право да направи предложение. Общинските съветници решават дали това предложение да бъде имплементирано или не. Така че това сега за втори път го чувам от вас, което е изключително много, понеже сте юристи, така ме разочарова, да не използвам по-силни думи, ние имаме право да предлагаме. Защото тук беше пак казано, ама ние тук виж тази наредба ще седи още един месец. Ако има качествено предложение, което не ощетява нашите съграждани, което е един вид е това, ние трябва да се съобразим с него и да гласуваме. А не да казваме, ама извинявайте, дайте сега да приемем наредбата, пък след един месец ще направим нещо друго. Миналия път имаше, аз се оттеглих предложението, защото имаше точен и ясен ангажимент от кмета Добрев какво ще последва на моето предложение. Сега чухме предложение от господин Ненчев, за което последните 6-7 години чуваме от друг общински съветник, той вече не е член на Общинския съвет, такъв анализ да бъде направен. Браво, че някой продължава тази политика на този колега Иво Димитров, но не чухме срок. Господин Ненчев, това нещо мога да го правим още 3 години, този анализ. Така че предложението на господин Гранчаров е разумно да го подложим на гласуване. Това не означава, че ще спрем това, което господин Добрев вие вече сте започнали и това е такъв вид анализ. Но трябва да има някакви срокове. Такъв вид анализ може да се направи за 2 седмици, може за и 2 месеца. Нали? Дайте да се заангажираме с някакъв срок, защото на всички тук ни е ясно, че промяната в наредбата не става от днеска за утре. Има законов срок. Да, ние всички сме съгласни, че тази наредба най-малко е седяла 30 дена в сайта. Но това не означава и да отменя нашето задължение тук да направим предложение, нека да е точно ясно. Благодаря. Господин Ненчев, ако се включите с някакъв срок, ще бъда благодарен. И аз благодаря на господин Джипов. Вие като общински съветници имате право да правите всякакви предложения тук. Въпросът е, че и процедурата по приемане на нормативния акт трябва да бъде спазена. Иначе от всичките тия предложения, които правим, ние можем и да ги гласуваме и пак да е незаконосъобразен акта, който приемем. Нали така? Госпожа председател, заповядайте, господин тъй като колегата Джипов постави така конкретно предложение за решаването на този проблем, аз искам да заявя следното. Като председател на Постоянната комисия по управление на общинската собственост, поемам ангажимента на следващото заседание на комисията, аз лично да включа в дневния ред въпроса за правно уреждане на режима на общинските жилища на територията на община Разград.
в какъв аспект тези жилища само в града ли ще бъдат, кой ще може да ги ползва, само лица, които имат постоянен и настоящ адрес в град Разград или от други населени места от общината. Има ли възможност да бъде създаден общински жилищен фонд и в други населени места, освен в град Разград? И какво проистича от това, ако съществува такъв жилищен фонд за разрешаване на жилищни нужди на граждани на нашата община? Това ще предположи по-нататък и изискване на становище от общинската администрация, което ще включи статистика, проучване на место за състоянието на такъв тип сграден фонд, информация какво е положението по отделни населени места и в рамките, ако работим така в добро темпо, на около 2 месеца ние бихме могли да представим на Общинския съвет годен материал за приемане на решение по този въпрос. Благодаря ви. Сега вече чухме някакъв вид срок, с който се ангажира господин Ненчев в качеството му на председател на комисията, ресорната по общинска собственост. Има ли други общински съветници по тази докладна записка да искат да изразят становище и мнение? Заповядайте, господин Бошков. Благодаря ви, госпожо председател. Аз искам да попитам за този едномесечен срок, от който проекта на наредба е бил качен за обществено осъждане. Има ли постъпили предложения от граждани по отношение на наредбата? Не, няма. Справката е приложена сега, тъй като срока изтече между комисиите и сесията и няма постъпили предложения. Тя е към докладната ви записка отзаде. В тази връзка, което за сетен път ме убеждава, че може би гражданите въобще не са запознати, че има нещо подобно, искам да ви направя едно предложение. Нека общинската администрация, когато качи някакъв такъв проект, по някакъв начин да информира обществото. Защото аз съм убеден, че в тая зала сигурно сме на пръсти хората, които се борят, че са прочели тая наредба, когато е била качена на сайта. Защото хората, без да знаят, никой не знае, че има качена такава наредба. И респективно започваме да спорим всеки път и вие прилагате закони, и процедури, и срокове и така нататък. Да, безспорно, чисто законово е така. Но аз не съм убеден, че наши съграждани по някакъв начин разбират, че наистина има нещо, което ги касае лично тях. Или не малка част от обществото. Не става въпрос само за тази наредба. Става въпрос и за правилника, както онзи ден се събрахме при вас, т.е. при госпожа Неделчева и го разгледахме за символите и знаците. Така и за други подобни неща. Затова моят апел е, мисля, че няма да бъде кой знае колко сложно, когато качи общината един такъв проект на сайта, просто с едно кратко съобщение да пусне тази информация. А иначе четеме и виждаме, че кмета отива да открива детски градини, участва на фолклорни фестивали. Супер, прекрасно е. Но нещо елементарно, което смятам, че не е толкова трудно да се направи. Завърших. Благодаря ви. Господин Гранчаров, имате право на едно изказване. По докладната станаха 3. Един компромис, мъничък, ако може. Заповядайте последно. Няма да се заяждам. След това на господин Аптил. Аз ще кажа защо няма да се оттегля предложението. Защото след като сме стартирали този мандат, аз съм пускал няколко предложения в срока, който беше за публично обсъждане и тези предложения не са получавали положителна оценка. А след 1-2 месеца нещата се променят и някой от администрацията предлага нещата, които аз съм предложил. Това е един от мотивите. А другия мотив е, искам малко да започнем да говорим, да разговаряме преди да се случват тези неща. Виждате, че са полезни. Значи казал съм нещо на комисията, а това, което съм казал на комисията, тогава още не е бил изтекал срока на публичното обсъждане. Защото казахте, че е изтекал между комисията и сесията. Да, но предложенията се правят в писмен вид. Аз съм общински съветник. Какъв механизъм имам аз да правя предложения? Никакви, само като гражданин. За какво ми? Дайте да тези, не ги пускайте тези докладни, пускайте ни там да ги приемаме задължително и да продължаваме. Какви общински съветници сме ние, като не можем да променяме тези неща? Разбира се, че можете. Ами не можехте ли на комисията да седнете и да кажете, ето има предложение да го внесем? Аз няма да си оттегля предложение. Това го разбрахме, ще го подложа на гласуване съответно. Заповядайте, господин Апти. Госпожо председател, ние излязохме от рамките на обсъждането на съдържанието на самата докладна и в частност на наредба номер 17.
Започнахме тук да правим предложения относно административно-процесуалните правила при обявяването и обсъждането на някои нормативни документи. Тъй като вече не сме по предмета на обсъждането, аз предлагам да прекратим дебатите и да преминем към гласуване. Благодаря. Има постъпило предложение за прекратяване на разискванията. Има ли общински съветници, които да изразят отрицателно становище? В такъв случай не виждам, но все пак, тъй като е процедурно предложението ви, ще го подложа на гласуване. Моля, режим на гласуване по предложението на доктор Апти за прекратяване на дискусията. Гласували 24 общински съветници, за 24, против и въздържали се няма. С 24 гласа за, без против и без въздържали се, току-що приехме процедурното предложение. Дебатите са прекратени. Сега ще пристъпим към гласуване. Първо на постъпилите предложения, след това на самата докладна записка. Постъпило е писмено едно предложение от колегата Мирослав Гранчаров. Ще го зачета съответно. В член 5, алинея 1, точка 6, вместо град Разград, предлагам да бъде община Разград. Моля общинските съветници да гласуват по това предложение на господин Гранчаров. Режим на гласуване. Гласували 14 общински съветници, за 10, против 1, въздържали се 3. С 10 гласа за, 1 против и 3 въздържали се, предложението не се приема. Пристъпваме сега към гласуване на докладната записка в този вид, в който е предложена от администрацията. Моля общинските съветници да гласуват по докладна записка с входящ номер 315. Гласували 26 общински съветници, за 20, против 5, въздържали се 1. С 20 гласа за, против 5 и 1 въздържал се, докладната записка се приема. Сега е наред докладна записка с входящ номер 316. Тя отново е от кмета на община Разград и касае изменение и допълнение на програмата за управление, разпореждане с имоти общинска собственост за 2024. Заповядайте, господин Добрев, да ни я представите. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, община Разград е собственик на следните конкретни имоти, предоставени в докладната записка със съответното описание. Те не са включени в програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2024 година, като за самостоятелните обекти в сгради и за части от поземлените имоти в град Разград има проявен интерес за тяхното наемане. За лозята в град Разград има интерес за закупуването им, а за частите от имотите от Общинския горски фонд има интерес за настаняване на пчелини. За да бъде реализирана основната цел на програмата, възниква необходимостта от включването им на посочените имоти в нея. Предвид гореизложеното ви моля да вземете решение, с което да измените и допълните програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост. Завърших. Благодаря ви, господин Добрев. Настоящата докладна записка е разгледана в постоянните комисии по общинска собственост и по законност. Господин Ненчев и госпожа Русева вече ни уведомиха за решенията на комисията. Откривам разискванията по докладната записка. Имате думата за въпроси, предложения, мнения, становища. Заповядайте, господин Джипов. Имам само един уточняващ въпрос. Къде се намира площад Стефан Стамболов? Това е градинката на административния съд. Това е площад Стефан Стамболов. Независимост. Не. Площад Независимост е градинката срещу данъчното и съда.
Възраждане пред Стария театър, Стефан Стамболов е пред административния съд и пред прокуратурата е арестите. Не, административния съд. Извиняйте, благодаря. Други общински съветници, които искат да вземат отношение по докладната записка? Не виждам. Да пристъпим тогава към нейното гласуване. Моля общинските съветници да гласуват по докладна записка с входящ номер 316. Режим на гласуване. Гласували 25 общински съветници, за 24, против 1, въздържали се няма. С 23 гласа за, против 1 и въздържали се 0, докладната записка се приема. Наред е докладна записка с входящ номер 317. Тя е отново от господин Добрев, кмет на община Разград, и касае създаване на нова социална услуга – Център за настаняване от семейни за пълнолетни лица с психични разстройства, държавно делегирана дейност. Заповядайте, господин Добрев. Благодаря ви. С писмо от 1 август 2024 година на изпълнителния директор на Агенцията за социално подпомагане е получена заповед, с която е дадено предварително одобрение за създаване на социална услуга Център за настаняване от семейен тип за пълнолетни лица с психични разстройства в град Разград с административен адрес град Разград, улица Хаджи Димитър, номер 30А, считано от 1 ноември 2024 година с максимален брой от 10 потребители. Това е специализирана социална услуга, която предоставя услугите по член 15 от Закона за социалните услуги. Осигуряване на среда близка до семейната, при която лицата да получават необходимите грижи и подкрепа за личностно развитие, изграждане на умения за самостоятелен и независим живот, информиране и консултиране, застъпничество, посредничество, терапия, рехабилитация и така нататък. Социалната услуга е включена в приложение номер 4 от решение на Министерския съвет за изменение и допълнение на решение номер 346 на Министерски съвет от 2023 година за приемане на стандарти за делегираните от държавата дейности с натурални стойности показатели през 2024 година. Издадената заповед за предварително одобрение за създаване на нова социална услуга в град Разград, считано от 1 ноември 2024 година, ще бъде включена в компенсирана промяна на бюджетните взаимоотношения на някои общини с централизирания бюджет. Предвид горе изложеното, моля да вземете решение, с което да дадете съгласие, считано от 1 ноември 2024 година, да бъде разкрита тази нова социална услуга, Център за настаняване от семейен тип за пълнолетни лица с психични разстройства, с профил специализирана социална услуга и с 10 броя потребители. Завърших. Благодаря на господин Добрев. Обявявам, че тази докладна записка е разгледана в Постоянната комисия по социална политика и тази по законност, чието решения вече чухме. Заповядайте за въпроси, становища или мнения по докладната записка. Има ли общински съветници, които искат да вземат отношение по нея? Тъй като не виждам такива, ще закрия разискванията. Моля общинските съветници да гласуват по докладна записка с входящ номер 317. Режим на гласуване. Гласували 23 общински съветници, за 23, против и въздържали се няма. С 23 гласа за, без против и без въздържали се, приехме и тази докладна записка и пристъпваме към следващата. Тя е с входящ номер 318 от кмета на община Разград, касае разрешение за изготвяне на проект за подробен устройствен план. Заповядайте да ни я представите. Благодаря ви. Тук на вашето внимание е докладна записка, с която има искане от община Разград за разрешение за изработване на подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура извън границите на урбанизираните територии, а именно уличен водопровод, който да бъде доведен до поземлен имот със съответния идентификатор
Това е гробищния парк на град Разград. Към искането са приложени необходимите документи. Съгласно член 124 алинея от ЗУТ, разрешение за изработване на проект за ПУП на поземлени имоти, които са извън границите на урбанизираните територии, се допуска с решение на Общински съвет. И моля да вземете решение, с което да одобрите заданието за изработването на проекта на ПУП, парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура за уличен водопровод, който да бъде доведен до новия гробищен парк. Завърших. Благодаря на господин Добрев. Сега трябва да чуем становищата на Комисията по териториално и селищно устройство и тази по селско стопанство. Предполагам, че заместник-председателя господин Ненчев ще ни обяви решенията на Постоянната комисия по устройство и развитие на територия транспорт на общината. Заповядайте. Да, благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми съветници, на 20 август Постоянната комисия по устройство и развитие на територията и транспорта на общината проведе заседание и по тази докладна записка прие решение, с което единодушно, без против и въздържали се, при наличие на законен кворум от 8 съветници подкрепя проекта за решение. Комисията разгледа още две докладни записки и по тях също изразява подкрепа на проекти за решение. Те са именно докладни записки с входящи номера 319 и 321. Благодаря. Сега думата има госпожа Френкева, за да ни запознае с решението на Комисията по селско стопанство. Заповядайте. Благодаря ви, уважаема госпожо председател, уважаеми колеги общински съветници. На редовно заседание на Постоянната комисия по селско, горско, водно и ловно стопанство бе разгледана докладна записка с входящ номер 318 и при 3 члена от общо 5 на комисията с 3 гласа за, без против и въздържали се, бе подкрепена докладната записка и проекта за решение. И аз също, ако ми позволите, да докладвам за останалите докладни записки, които бяха разгледани на комисията. Те са две. Докладна записка с входящ номер 319 и докладна записка с входящ номер 330, които отново с 3 гласа за, без против и въздържали се, бяха подкрепени самите докладни записки и проекта за решение. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Откривам разискванията по докладната записка. Има ли съветници, които искат да вземат отношение? Господин Огнян Брешков има думата. Благодаря, госпожо председател. Аз имам един въпрос към вносителя. Каква е идеята на този водопровод? В гробищния парк в момента вода има или няма? Заповядайте, господин Добрев. Благодаря. В гробищния парк в момента има вода, но само в по-ниската част, която е от ритуалната зала, може би до първата, втората алея. Оттам насетне имота не може да бъде водоснабден от този съществуващ водоизточник. Нивото е много ниско, водата не достига до там. Предлаганите технически решения няма да свършат работа, за да може да се водоснабди имота и да може да достигне до по-горните парцели. Идеята е в момента от друг водоизточник да се прокопае, да се постави тръба, да се стигне до границата на гробищния парк и оттам насетне да се изградят още няколко нови чешми в по-новите парцели, които са в гробищния парк. Това е идеята. Водата е оскъдна там, трудно достига, идва от ниското и затова е необходимо да се вземе от друг водоизточник вода, да може да се захрани обекта. Давам думата отново на общинските съветници, ако има такива, които искат да вземат отношение по докладната за въпроси или становища, включително и предложения. Не виждам. Да пристъпим тогава към нейното гласуване. Моля общинските съветници да гласуват по докладна записка с входящ номер 318. Гласували 26 общински съветници, за 26, против и въздържали се няма. С 26 гласа за, без против и въздържали се, приехме докладната записка. Сега
Пристъпваме към следващата, с следващия входящ номер, съответно 319. Тя е отново от господин Добрев, кмет на община Разград и отново касае разрешение за изготвяне на проект за подробен устройствен план. Заповядайте, господин Добрев. Благодаря ви, госпожо председател. В община Разград е постъпило искане от Божидара Донева за издаване на разрешение за изработване на подробен устройствен план, план за застрояване на собствен поземлен имот със съответният идентификатор, който се намира в местността Малкия хълм с трайно предназначение на територията земеделска и начин на трайно ползване нива. По реда на Закона за устройство на територията, искането е придружено с необходимите документи, като съгласно член 124 алинея 1 от ЗУТ за имоти, които са извън урбанизираната територия, се допуска такова изменение с решение на Общински съвет. Затова моля да вземете решение, с което да одобрите техническото задание за изработване на проекта за подробен устройствен план. Завърших. Благодаря ви. И тази докладна записка е разгледана в ресорните комисии по териториално и селищно устройство и по селско стопанство. Решенията ни бяха съобщени преди малко техните председатели. Заповядайте за въпроси или становища по докладната записка и предложения включително. Има ли съветници, които искат да вземат думата? Не виждам. В такъв случай да пристъпим към гласуване на докладна записка с входящ номер 319. Моля, режим на гласуване. Гласували 25 общински съветници, за 25, против и въздържали се няма. Благодаря. С 25 гласа за, без против и въздържали се, приехме и тази докладна записка. Наред е да разгледаме докладна записка с входящ номер 320. Тя е от кмета на община Разград, господин Добрев, и касае приемане на програма за опазване на околната среда на община Разград за периода 2024-2030 година актуализация. Давам думата на кмета, за да ни я представи накратко. Благодаря ви. Програмата за опазване на околната среда на община Разград за периода 2024-2030 година е изготвена в изпълнение на разпоредбите на член 79 от Закона за опазване на околната среда, като същата представлява актуализация на приетата с решение номер 734 по протокол номер 56 от 30 май 2019 година на Общински съвет Разград, програма за опазване на околната среда на общината. Програмата обхваща всички дейности, които проистичат като задължения на кмета на общината, съобразно разпоредбите на Закона за опазване на околната среда и под законовите му нормативни актове, и включва 7 раздела. Определената стратегическа цел на програмата е подобряване на качеството на живот и намаляване на риска за здравето на населението чрез осигуряване на благоприятна околна среда, запазване на биоразнообразието и устойчиво управление на околната среда. Програмата е отворен документ, отворена е за период от 7 години, като се приема от Общински съвет Разград. При промяна в фактическите или нормативните условия същата подлежи на актуализация. След изготвяне на програмата в периода от 7 март 2024 до 13 юни 2024 е проведена процедура за преценяване на необходимостта от извършване на екологична оценка по реда на наредбата, условията и реда за извършване на екологична оценка за планове и програми. В резултат на това е издадено и решение със съответният номер от РИОСВ Русе, съгласно което за програмата не следва да се извършва екологична оценка. Предвид гореизложеното, моля да вземете решение, с което да приемете актуализацията на програмата за опазване на околната среда на община Разград. Завърших. Благодаря на господин Добрев. Тази докладна записка е разгледана в постоянната комисия по законност. Беше ни съобщено решението на комисията и в постоянната комисия по опазване на околната среда. Сега давам думата на господин Руско Дянков, за да ни запознае с решенията на комисията по околна среда. Заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател. От проведеното съвместно заседание на постоянната комисия по опазване на околната среда и зелена енергия на 20 август 2024 година, комисията взе решение по докладна записка 320, като същата бе подкрепена с гласували за 2, против няма, въздържали се няма. Имате ли да докладвате за други докладни записки във вашата комисия? Не, нямам. Добре, благодаря ви.
Чухме и решението на Комисията по околна среда. Аз откривам дискусията по докладната записка и давам думата на общинските съветници за становище, мнение и въпроси по нея. Заповядайте, господин Монев, имате думата. Благодаря, госпожо председател. Господин Добрев, аз се запознах с документите и приложенията, които са към програмата. Наистина сериозен труд е положен от страна на общинска администрация за това, което е създадено като документи. Аз разбирам, че това е един отворен документ, който подлежи наистина на редакция, но ми се ще, освен пожелателните неща, които са написани вътре, да ни запознаете с някаква по-голяма конкретика за действията, които общината ще предприеме в този период, посочен тук, 24-30 година. Това не е малък период за подобряване на състоянието на околната среда и да се предпазим от онези неща, които бяхме свидетели последните няколко години. Затова ще ви помоля наистина накратичко да ни запознаете с някаква конкретика, конкретни действия, какво смята да направи общинска администрация за безопасността на хората в община Разград. Благодаря. Заповядайте, господин Добрев. Благодаря. В интерес на истината, както виждате и от времето навънка, постоянно имаме предизвикателства, свързани с околната среда. Сега, освен борбата с миризмите, в момента се борим и за водата. Освен, че през всичките тия периоди и до сега, и от тук насетне ще работихме по третата клетка за отпадъци, работим усилено и по инсталацията за сепариране и компостиране. Освен, че въведохме алтернативни източници и методи, които да се събират разделно отпадъците. Разделно събираме гумите, разделно стараем да събираме дървените отпадъци. Върху това също ще работим много сериозно с населението в следващите няколко години. В момента проучваме модели за разделно събиране на отпадъци от опаковки по такива нови проекти, които виждаме, че започва да се работи. Дрехите и текстилните отпадъци също се събират разделно. В момента сме се фокусирали, освен в това, че следващите, може би седмица-две ще трябва да обявим вече обществената поръчка за пречиствателната станция. Работим по контейнерите, които подземните, също в следващите няколко седмици ще предложим решение и за тях, подземните контейнери. Работим и върху възможностите да осигурим средства за проектиране на водопроводната мрежа в града, а и в няколко села от общината. За да можем наистина съвсем сериозно да обърнем внимание на водата, тъй като собствените ни източници, въз основа на свръхпотреблението, което се получава от устарялата водопреносна мрежа, започват да се задъхват в тия горещини. Това е също един сериозен акцент, както и рекултивацията на депата, така и други те проекти по околна среда, по които работим, върху които искаме да насочим вниманието на общината, поне до това, до което тя има компетенциите да работи. Това са проблемите с водата. В момента правим предпроектните проучвания, за да можем да възлагаме проектиране в най-близко време и да можем да обезпечим по някакъв начин по-доброто експлоатационно състояние на водопроводната мрежа, а имаме уверението на специалисти, че ако това се случи в следващите няколко години, система Дунав ще бъде един крайно резервен вариант за черпене на вода за община Разград, какъвто не е между другото в момента. В момента много сериозно количество вода се подава от система Дунав, а системата е много сериозно амортизирана, има нужда от много спешен ремонт и постоянните ни контакти с водоснабдителното дружество довеждат до извода, че ако тя не бъде реконструирана и не се потърсят някакви алтернативни източници, е много сериозна възможността за
обявяване на режим на вода. Затова работим сериозно в тези отношения. Както и във всички други неща, които са включени в програмата. Отчета за периода е представен на вашето внимание в Общински съвет. Това, което ще кажа, което планираме да започнем в следващите и сме вече започнали проучването, това е да започнем почистването на канализационната мрежа на град Разград. Нещо, което не е правено страшно много години. Смятаме, че по този начин ще подобрим и проводимостта и експлоатационното състояние на канализацията, ако я почистим сериозно от наноси. И си мисля, че колкото и в някаква малка степен да е възможността да има и оттам някакви възможности за миризми, мисля, че и с това ще помогне тази стъпка, която смятаме да предприемем. Завърших. Благодаря ви. Давам думата на господин Гранчаров. Благодаря ви, уважаема госпожо председател. Уважаеми господин Добрев, това е изключително важен политически документ, който ще става все по-важен за в бъдеще. Затова аз искам също като колегата Монев малко в конкретика да задам няколко въпроса по определени политики. Не само питейната вода е важна, ами водата като цяло. Община Разград е собственик на един язовир в село Липник, който почти е безводен вече. Разбрах, че вие сте ходили там, срещали се с концесионера. Там решението според мен и не само според мен е много просто. Просто трябва да се инвестира в един сондаж, за да не пресъхне язовира. А вие какво мислите по въпроса? И това възможно ли е и може ли да се случи? Това ми е първият въпрос. Ако искате отговоря, че задам втория. Да, най-добре. Така да бъде. Заповядайте, господин Добрев. Да, този въпрос е, може би, вече 6-та година на нашето внимание. И ние също достигнахме до такъв вид възможност, въпреки че това е нещо, което ще бъде според нас изключително скъпо, тъй като мисля, че тук става дума за дълбок сондаж. Но ние сме предприели необходимите проучвания, както пред Комисията по концесиите пред Министерски съвет във връзка с този казус, така и в връзка с възможностите от производственото предприятие, така и с сондажите и сме оказали миналата седмица, сме изпратили писмо на концесионера, с което сме му оказали възможните варианти за продължаване на процедурата. Именно чрез сондаж е един от възможните варианти, но вече там сериозно внимание трябва да се обърне на икономическия баланс. Благодаря ви. Благодаря ви. Заповядайте за друг въпрос. Ако ми позволите, да. Втора важна политика в този стратегически политически документ е управлението на отпадъците. И аз искам да ви задам един въпрос в тази посока. Има проект сепарираща и компостираща инсталация към регионалното депо за битови отпадъци, обслужващо цялата област. Бюджетът на проекта е 13 милиона и 563 хиляди лева, от които 7 милиона 302 хиляди лева са европейско финансиране, 1 милион 288 хиляди лева е национално финансиране и близо 5 милиона е финансовия принос на бенефициентите, община Разград и неговите партньори, останалите 6 общини в Разградска област. Строежа започва през 22 година януари месец и завършва 23 година 7 месец. Въведена е в експлоатация, но към момента тази инсталация не функционира. От план сметката за управление на отпадъци в община Разград става ясно, че администрацията не планира намаляване на количеството депонирани отпадъци за 24 година, което означава, че администрацията знае и е наясно, че тя няма да работи през 24 година. На 15.11.23 година е публикувано обявление за открит обществен достъп до заявлението на община Разград за ново комплексно разрешително на регионалното депо, включващо и тази инсталация. По информация от господин Тахиров, предоставяне на комисиите, комплексното разрешително вече е факт и предстои да се проведе процедура по избор на оператор. От изложените факти следва, че имаме съоръжение, което вече една година не работи, но най-вероятно текат гаранционни срокове и може би амортизации. Теоретично инсталацията би трябвало да намали количество депониран отпадък с 30%. Това е изписано в спецификацията. При средно количество депониран отпадък 24 500 тона, само от община Разград следва да се намали 7356 тона.
Разходите за отчисления по ЗУЛОВ са в размер на 98 лева 86 стотинки с 727 хиляди лева на година. Добрата новина е, че тези пари не се губят, а стоят в една специална сметка. Но разходите за обезвреждане на отпадъци са 20 лева на тон, по 7000 тона, това са 147 хиляди лева. Е така дадени бадева публични средства. Общо неспестените средства са в размер на 874 хиляди лева за година. Това е лесна математика, не е нужно да си виж математик. Това не се смятат и теоретичните приходи от компост и РДФ. Ако процедурата по избор на оператор се забави или обжалва, тази сума ще се мултиплицира и за 25-та година. Въпросът ми е какви са плановете на общината, има ли някакъв тайминг за решаване на този проблем, това съоръжение да започне да работи, да започне да изпълнява функциите. Благодаря. Заповядайте, господин Добрев. Благодаря. Господин Гранчаров, в живота не винаги 2 плюс 2 е 4. Така е. Да забравим за тия 800 хиляди лева, защото за да функционира всяка една инсталация, са необходими определени фактори, които да направят възможното тя да функционира. И в прединвестиционните проучвания на проекта има едни сметки, които малко така ще се изкажа не на 100% точно, но приблизително с 100%, са малко над 120 лева на тон, за да може да функционира тази инсталация. Така че не е просто един механичен сбор от 98,87 плюс 20 лева, за да кажете, че община Разград е претърпяла някакви загуби. Вие много точно и ясно казахте, че за тази година отчисленията не се дължат, не се превеждат в сметката извън бюджетната сметка на РИОСВ. И с тези средства Общинския съвет гласува и ние в момента изпълняваме решение за доставка на техника, на съдове и така нататък, все неща, които са необходими на общинската администрация. Нещо повече, за да се продължи с процедурата, е необходимо да се вземе решение на Регионалното сдружение на управление на общините, което се състои от 7-те общини в областта. Такова заседание ще има през следващия месец, тъй като вече един път процедурата за възлагане на обществена поръчка беше обявена, същата беше прекратена поради недостатъчна точност в изчисленията и на самата инсталация, и на средствата, които са необходими в нея. Сега има изготвени необходимите анализи, консултации с специалисти за тия неща. Ще предложим на Регионалното сдружение за управление на отпадъците всички тези параметри. Вече сме почти готови с документацията за възлагане на обществена поръчка. Смятаме, че през следващия месец ще успеем да се справим с тази задача и да пуснем процедурата за избор на оператор. И този оператор вече да започне да работи с инсталацията, която всички ние сме придобили благодарение на проекта по околна среда и тези факти, които вече бяха споменати. Така че аз в никакъв случай не мисля, че има някакви загуби. Това е един интервал от време, който просто е необходим, за да може в крайна сметка, като я пуснем в експлоатация, да видим, да сме убедени, че все пак ще има някакъв добър и положителен резултат от цялата тази работа. И на следващо място, разбира се, важно е да са точни изчисленията, защото съвсем скоро комисията, която е сформирана с моя заповед, ще бъде запозната с предварителните сметки и изчисления, но знаете, че от 1 януари 2025 година ще започне да работи една нова методология за изчисление на такса битови отпадъци, която е с изключително неясни процедурни правила, разработени в тази наредба, която е приета като подзаконов нормативен акт на закона, и това е едно много сериозно предизвикателство, което ще стои пред всички нас, община и общински съвет. Така че беше важно наистина да бъдем добре подготвени, когато започваме тази процедура. Това е единствената причина, поради която не сме обявили през юни месец, примерно, поръчката, го оставихме за сега, за есента. Завърших. Благодаря.
доуточняващ имам към отговора. Уважаеми господин Добрев, нищо не ми стана ясно. Нито разбрах кога ще се случи, нито защо ще се случи. Само разбрах, че не ме интересуват тези пари, 780 и колко хиляди лева. Имам друг въпрос към вас. Това нещо, беше ли възможно тези мерки да се случат по време на строежа, като се знае кога ще бъде приключен и кога ще бъде въведен в експлоатация този обект? Има ли такава правна и технологична възможност това нещо да се беше случило 2 седмици след въвеждането в експлоатация на компостираща и сепарираща инсталация? Кои мерки? Това да се събира регионалното ДП, се изменя комплексно разрешително, да се правят анализи. То се е събирало, на вас на комисия ви се отговори, че комплексното разрешително няма касателство към този въпрос. Това не е вярно. Господин Тахиров е тук, той може да даде разяснение. Господин Тахиров ще ми разясни тези неща на прокуратурата, защото аз това ще го пусна. Не може да налъжите тук те в зала. Това е ваше право, господин Гранчаров. Вие няма да носите отговорност за това, което ще напишете, дали то ще е вярно или не. Разбира се, това е ваше право. Ние просто ви обясняваме как стоят нещата. И ви обясняваме не, че ни наинтересуват тези 800 хиляди. Доста наинтересуват даже. Всяка една стотинка наинтересува. Но ви обясняваме, че за да работи самата компостираща и сепарираща инсталация, това също струва пари. Това просто исках да ви кажа. И не са малко, и ви казах колко пари са на тон. Ако ви искате да кажете, че по някакъв начин възаблуждавам с това нещо, здраве му кажа да ви кажа точно и конкретно какво сме изчислили. Според вашите приказки икономически неизгодно да се строи така компостираща и сепарираща. Никой не е казал такова нещо. И както преди малко го казах. Аз ви казвам, че просто и тази инсталация, за да работи, тя също работи с необходим човешки ресурс. Това е техника, това са хора, които да работят на самите инсталационни ленти, оператори, които да работят с машините. Една година не можахме да ги намерим тези хора. Не е една година, господин Гранчаров. Как да не е въведена в експлоатация? Как ще е няколко месеца въведена в експлоатация на 21.7. Разрешително за въвеждане в експлоатация. До момента не работи, вчера бях там. Мина повече от година. Не е така. Как да не е така? Вие се знаете. Някаква процедура, защото ще дам... Аз приключих. Благодаря. Добре, благодаря. Има ли други общински съветници за въпроси или становища по докладната записка, касаеща програмата за околната среда на община Разград за 2024-2030 година? Не виждам. В такъв случай прекратяваме дискусията и ще пристъпим към гласуване на докладна записка с входящ номер 320. Моля общинските съветници да гласуват по нея. Гласували общо 24 общински съветници, за 20, против 3, въздържали се 1. С 20 гласа за, против 3, въздържал се 1, докладната записка е приета. Сега ще разгледаме следващата, с входящ номер 321. Тя е от госпожа Полина Иванова, заместник мен бюджет и финанси на община Разград, и относно актуализация на бюджета на община Разград за 2024 година. Заповядайте, госпожо Иванова, да ни я представите. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, с решение номер 36 по протокол номер 6 от 16 февруари 2024 година на Общински съвет Разград е приет бюджета на община Разград за 2024 година. Съгласно член 124 алинея 2 от Закона за публичните финанси, промените по общинския бюджет извън тези по член 56 алинея 2 се одобряват от Общинския съвет. През 2023 година бе отворена за кандидатстване процедура концепции за интегрирани териториални инвестиции по програма Развитие за регионите 2021-2027 година, по която община Разград бе допустим кандидат и подаде проектно предложение. Подаденото по процедурата проектно предложение концепция около поречието на река Бели Лом обхваща дейности и проектни идеи от различни сектори: подобряване на пътната мрежа, енергийна ефективност в административни сгради, култура, образование, туризъм, които ще се реализират на територията на община Разград, Лозница и Цар Калоян, разположени на главната урбанизационна ос, преминаваща през територията на област Разград.
Същото проектно предложение е приоритизирано от звеното за подбор на Северен централен район през месец май 2024 година. На следващия етап, фаза 2 от концепцията, всеки конкретен бенефициент е необходимо да разработи пълно проектно предложение, което да представи в детайли мерките, предвидени в одобрената концепция за ИТИ. За целта е необходимо община Разград да има готови проекти за следните обекти: общински път РАЗ 1115, общински път РАЗ 1118 и енергоефективни мерки и надстрояване на административната сграда на Регионален исторически музей град Разград. В приетия в началото на годината разчет за финансиране на капиталовите разходи от целева субсидия за капиталови разходи, средствата бяха разпределени по обекти. В резултат на получените оферти и съобразно с техническите параметри на обектите за вида техника се налага вътрешна промяна в стойностите на обектите и добавянето на нови такива, както следва: проектиране на канализация за дъждовни води в бизнес зона Перистър, работен проект на стойност 32 200 лева или корекция в намаление в размер на 23 200 лева. Товарен автомобил за доставка на храна за ученическо и столово хранене на стойност 26 800 лева, корекция в намаление в размер на 9200 лева. Подробен устройствен план на бизнес зона Перистър град Разград на стойност 43 140 лева или корекция в намаление 41 460 лева. За купуване на климатици на нуждите на общинска администрация на стойност 8460 лева или корекция в намаление на 540 лева. Изграждане на видеонаблюдение на нов гробищен парк на стойност 16 380 лева или корекция в намаление в размер на 8170 лева. Проектиране на общински път РАЗ 1113 по бит камък Дянково Разград на стойност 31 920 лева или корекция в увеличение в размер на 11 920 лева. Новите обекти: проектиране на общински път РАЗ 1115 Разград Йонково Ясеновец Мортогоново на стойност 11 000 лева, проектиране на общински път РАЗ 1118 Разград Киченица ЖП гара Разград Раковски Киченица на стойност 22 000 лева и проект за съхранение и развитие на културното наследство чрез укрепване, внедряване на енергоефективни мерки и надстрояване на административната сграда на Регионален исторически музей град Разград на стойност 37 650 лева. Във връзка с горе цитираната концепция е необходимо да се извърши промяна и в наименованието на един от обектите с източник на финансиране целева субсидия за капиталови разходи. В бюджетът обектът беше укрепване на къща музей Димитър Ненов, а новото наименование става консервация, реставрация и адаптация на къща музей Димитър Ненов град Разград. Приложените корекции са отразени в приложение 1 и в приложение 2, неразделна част от докладната. Предвид горе изложеното, предлагам Общински съвет да приеме решение, с което да измени разчета за финансиране на капиталови разходи за 2024 година по източници на финансиране и да измени плана за разходната част на бюджета на община Разград за 2024 година съгласно приложение 2. Завърших. Благодаря на госпожа Иванова и ви обявявам, че тази докладна записка е разгледана в 3 постоянни комисии по законност и по териториално и селищно устройство. Чухме решенията, остава да чуем и решението на комисията по бюджет. Давам думата на заместник-председателя господин Дянков да ни запознае с решението. Благодаря ви, госпожо председател. На проведеното заседание на Постоянната комисия по бюджет, финанси и икономическа политика на 20 август 2024 година присъстваха общо 5 общински съветника. И след обсъждане се взе решение докладна записка номер 321 бе подкрепена от 4 за, против 1 и въздържали се нямаше. Завърших. Благодаря ви. Откривам дискусията по докладната записка и давам думата на общинските съветници, ако има такива, които искат да зададат въпроси или да изразят становище или мнения. Не виждам да има желаящи за това. В такъв случай да пристъпим към гласуване на докладната записка. Моля общинските съветници да гласуват по нея.
Гласували 26 общински съветници, за 24, против 2, въздържали се няма. С 24 гласа за, 2 против и без въздържали се приехме и тази докладна записка. Процедура, уважаема госпожо председател. Заповядайте. В качеството си на председател на група Продължаваме промяната Демократична България искам почивка. По искане на група общински съветници давам 15 минути почивка.